не са това добрия вкус. Разбира се, добрия вкус, младежкото представление също е много важен, но някак си имаме по-голяма свобода. В детското представление се занимаваме повече с това да бъдем изобретателни в разказа си и старайки се да бъдем изобретателни в разказа си, много по-лесно между другото се впускаме в актьорските